Здравейте! Добре дошли в шестия ми урок. Той е по-специален от останалите. Освен, че ще научите как да сформирате прости изречения на испански език, днес ще ви кажа нещо, което вероятно ще се хареса на много хора, които искат да научат добре този език. Приготвила съм програма за курс по испански. Ако искате да знаете каква е разликата между онлайн уроците ми в YouTube, които правя безплатно, и тези, които предстои да правя по програмата LabsUp, ще ви отговоря. Но преди това, последвайте канала ми, като се абонирате с камбанка, за да не пропускате новите неща в канала ми. Първо, в LabsUp ще можете да говорите лично с мен и да участвате в диалози, да задавате въпроси и да получавате отговори веднага на момента. Ще можете да чувате добре произношението, ще се движа с ваше темпо. Ще се съобразявам с вашите занимания и професионална ориентация. По всяко време можете да ме прекъснете и да продължим отново. Свързването става по Facebook, но ако ви е по-лесно, пишете ми в коментарите под видеото. Ще правя както индивидуални, така и групови уроци. Ако има група от минимум 3 човека, ще спадна цената на урока. Ако искате индивидуален урок от 60 минути в рамките на дните от понеделник до четвъртък, цената е 12 лева от 1 до 2 човека. Ако са над 3, цената спада на 10 лева на човек. А ако групата е от 7 човека нагоре, цената е 8 лева на човек. Всичко ще става по график и договорка. Заплащането ще става по банков път. Първия урок на индивидуалните уроци обаче ще се плащат след него. За дните от петък до неделя цените са различни. 15 лева за 1 до 2 човека. 12 за малка група от 3 до 6 човека, а за голяма група 10 лева. За 60 минути от понеделник до четвъртък за 1 или 2 човека урока е 18 лева. За малка група 15 лева на човек, а за голяма група 12 лева на човек. За дните от петък до неделя цената на урока от 1 час е 20 лева за 1 до 2 човека, 18 лева за малка група на човек и 16 лева за голяма група. Групите ще бъдат с обща договорка и предварително заплащане на част от курса. Заплащането ще става в рамките на 4 урока, като за всеки 4 се заплаща предварително. А сега е време да започнем с урока, който съм ви приготвила днес. А именно, как да сформираме прости изречения. Преди това искам да кажа, че тук в канала всичко е обяснено бегло. Да започваме. Едно примерно изречение е Las personas son buenas. В смисъл, тук buenas означава добри. Хората са добри. Las personas son buenas. Ellos están buenos. Те са добри, но също може да се разбере и като друг смисъл, те са здрави. Buenas или buenos може да бъде и добри и здрави. Използваме buenos с глагола ser, за да кажем, че те са добри. А във втория случай го използваме, за да изразим състояние и да кажем, че те са здрави. Сега да обясним употребата на двата глагола съм по-подробно. Кога се използва ser и кога е стар? За да ви стане по-ясно, ще ви дам примери. За глагола ser.
Yo soy búlgaro. Аз съм българин. Yo soy búlgaro. Él es ingeniero. Той е инженер. Él es ingeniero. Maya es rubia. Maya е руса. Rubia е руса. Rubio рус. Maya es rubia. Maya е руса. Maya es rubia. Ellos son inteligentes. Те са интелигентни. Ellos son inteligentes. Тук използваме глагола ser. Друг случай на глагола ser е son las 10. 10 часа е. Son las 10. Hoy es martes. Днес е вторник. Hoy es martes. За глагола е стар. Използва се, когато трябва да посочим местоположение на лица или предмети, както и физическо и емоционално състояние. Estoy en Bulgaria. Намирам се в България или аз съм България. Estoy en Bulgaria. Може да се каже по два начина. Намирам се в България или аз съм в България. Estoy en Bulgaria. Estoy cansada. Аз съм изморена. Estoy cansada. Estoy enfermo или estoy malo. Означава едно и също. Аз съм болен. В единия случай използваме думата enfermo, а в другия случай използваме думата malo, което също означава лош. Но когато се съчетая с думата estoy, става болен. Estoy enfermo или estoy malo. Други примери. Estoy feliz. Аз съм щастлив. Или аз съм щастлива. Estoy feliz. Това няма значение дали е в женски или мъжки род, винаги се казва estoy feliz. Estoy feliz. El coche está roto. Roto е счупено. Колата е счупена. El coche está roto. Estoy triste. Аз съм тъжен. И тук отново няма значение дали става дума за мъж или жена. Винаги казваме estoy triste. Аз съм тъжен или тъжна. Estoy triste. Estás bien? Това е въпрос. Акцента estás bien, това е въпрос, което означава добре ли си. Estás bien, добре ли си. Или друг въпрос. Estás mal, зле ли си. Estás mal, зле ли си. Двата глагола съм не могат да се използват безразборно. В курса по LabSap ще говоря по-подробно и за това. Конструкцията на изреченията на испански език почти не се различава от българския. Затова е много лесно за изучаване от нас българите. Да видим някои примери. Yo quiero un coche. Querer е глагола искам. Аз искам една кола. Yo quiero un coche. Tú tienes una casa. Tener. Глагола имам. Tú tienes una casa. Él vive aquí. Vivir. Глагола живея. Той живее тук. Aquí. Тук. Él vive aquí. Нека го спрегна набързо. Yo vivo. Tú vives. Él vive. Ella vive. Nosotros vivimos. Vosotros vivís. Ellos viven. Ellas viven.
В случая с примера El vive aquí използваме глагола в единствено число, третата му форма, vivir. El vive. Искам да ви напомня отново да ми пишете, ако имате интерес да се запишете в моя платен курс. Ако имаш желаящи, ще създам една Facebook група специално за хората, които искат да учат испански, за да може да комуникираме свободно там. Пишете ми, ако ви харесва идеята за Facebook група. Епизодът днес беше кратък, но се надявам да ви е бил полезен. Ще се видим в следващите ми епизоди и разбира се, за тези, които ми пишат и искат да създам тази Facebook група, където да комуникираме, освен в WhatsApp, където ще се срещаме в уроците. Ако искате, можете да дадете идеи за името на нашата Facebook група. Ще избера най-доброто име, ако имам предложения. Не забравяйте да харесате видеото и ако искате, прегледайте предишните ми 5 урока. Те са по-подробни и по-добре обяснени от този урок, тъй като са първи от канала ми. Но ако искате, можете да видите и другите ми клипове на различни теми. Искам също така да кажа, че повечето гледащи моя канал не са абонирани. И ако вие сте сред тях, ви моля да ме подкрепите, като се абонирате. Така ще имам повече желание да работя с вас. И това е всичко за днес. Довиждане и до скоро, приятели!